господин Колев, тежък двубой, постоянно беше времето, какво не се получи за Лукноти в този матч, важен срещу Монтан? Всички видяхте, че проспахме едно първо полувреме, в което пропуснахме и гола, за съжаление, след наша грешка в средата на терена и той не е гола, както и да е, много, много легко пропуснахме. Но основно важното е, лошото, че ние не играхме нищо през първото полувреме. Постигнаше една опаха, Второто полувреме беше, мога да кажа, коренно различно. Доминирахме тотално на терена, имахме игра, но смятаме, че за съжаление това е футбол. Имах доста проблеми преди мача с наказани играчи, болни. Но, както се видя, до последната минута се опитвахме да изравниме. Така издържаха и този тежък мач. След изключително тежка, който играхме преди 4 дни в Балчик, все пак натрупа се доста мачове, доста умора, виста, нямам да го пека. Но конкретно за мача, естествено, че не мога да бъда доволен от резултата. Имахме възможности да изравним, в това време успяхме. Това е отбор. Сега има пауза, със сигурност ще има при нас някакви промени, смисъл какво ви, там нови играчи, други, които са. Определено не мога да бъда доволен от мястото, което заемаме. Имаш и странични фактори, които повлияха върху това да имаме тия точки, които имаме сега. По края на краищата всичко е приключило. Няма да се връщаме вече това, което е минало, то остава в историята. Трябва да гледаме напред. Свършим нашата работа, която трябва да свършим като ръководство на футболния клуб, тренерски щаб, като убедително през пролетния полусезон. Липсата на голове се очертава като основен проблем пред Локомотив. Ще търсите ли на нападатели или някакво друго развитие? Сигурно ще търсим. След края на краищата от 17 мача сме отбелязали 11 гола, което много, много малко. И тая слаба резултатност така ми остави зад доста отбори. Трябва да сметка, пропускаме и много предложения, но основната ми така слабост през есенния полусезон е слабата резултатност. В защита не сме допуснали да е 11-12 гола, което за 17 мача не е много, но лошото е, че не успяваме да материализираме положенията, които създаваме на мача и това е един проблем, който трябва да решим. Какво става от тук нататък за Локомотив? Доста е дистанцията до първите три места? Аз съм реалист човек. Явно трудно е тая година да се преборим за промоция, в смисъл далеч сме от третото място. В края на краищата това ще бъде пролетния полусезон, ще бъде една подготовка за следващия. Какво имам предвид? Значи, ние 3 години вече на бей пъс, всяко лято създаваме нов отбор. Значи, трябва да се остави един гръбнак, скелет на отбора, който има сега. Ще останат и да се допълни с някакви момчета, които са така по-високи качества. Това ли са основни цели да се изгради един отбор евентуално за следващия сезон? Аз така го виждам, защото трябва да си реалист, не може да се стопат така лесно 10 точки. Сега не мога да кажа точно колко са от третия. Няма да е лесно, но все пак ние ще играем пролетния полусезон, отбора да расте и в отношение и да се опитаме да решим тия проблеми, които имахме през есенния